Здравейте хора, сега ще питаме новия вкус лава бер. Сега ще ви покажа кой е. Но преди това си имам калинка, която трябва да оставя. Добре. Почвам да лазим на телефона. Ето този вкус лава бер. Сега, нека го подпрем на някоя кола. Не, ти никъде няма да ходиш. Не пак да ми се качваш на... Добре, кача се пак на телефона. Да не става тук. Добре, ето на гумата. На това. Този път лесно я направих. Много е хубаво. Има витамини и минерали. И 20% сок. Много е хубаво. Аз ще си го пия. А от мен чао. О, забравих да кажа някой чао. Кажете чао. Кажи чао, бе. Добре, няма да казвам. Добре, явно от мен чао.